Здравейте, аз съм Велизар и вие сте в моя YouTube канал. Ако не сте се сабскрайбнали, задължително го направете и цъкнете на камбанката, за да може да получавате нотификации за всички нови видеа. Ако не сте последвали в Instagram, ето така излежда Instagram и някъде долу ще има линк, така че направете го още сега. Днешното видео ще си говорим за една от най-големите грешки и въобще как се достигаме до най-големите грешки в бизнеса, ще ви споделя моя опит. Значи в бизнеса аз съм правил доста тъпоти. Сега да кажа, че съм правил много повече тъпоти, отколкото ми се искаше да правя. И когато седнах да разсъждавам върху всичко това, защото тези, които ме следват отдавна, знаят, че аз много обичам да сядам и да разсъждавам върху различни проблеми на лист хартия. И понеже скоро, след като направих поредната тъпоти, реших да разбера защо ги правя, дали нямат някакъв общ корен всичките тези грешки в бизнеса. И седнах на лист хартия, разсъждавах и всъщност достигнах до интересно заключение, до което съм достигал и преди, но някакси винаги го забравям. И това е, че основното нещо, което лично мен, не казвам, че това нали, ще е ваши опити, не казвам, че нали, се отнася за всеки, но това, което лично мен ме е довело до най-много грешки в бизнеса, е ентусиазма. И сега, ако ще си кажа, добре, как е ентусиазма? Нали, ентусиазма беше, това значи, че на гръцки Господ в теб, и нали, ентусиазма, нищо велико не е постигнато без ентусиазъм, цитати от Уинстън Чърчил и от каквото и не. Значи аз не хуля самия ентусиазъм като чувство. Чувство на ентусиазъм е много яко. Проблема е, че много често ентусиазма е именно това нещо, което така ни замайва главата и ни кара да не видим фактите правилно. И това между другото не се отнася само в бизнеса, това се отнася и във връзките, защото когато, примерно, сега започваш отношения с някакъв човек, и това си много ентусиазиран и така ти е малко трудно да видиш някакви неща, които не са много окей, някакви дребни неща, които са индикация за бъдещи проблеми с този човек и ти си казваш, о, не, сега всичко ми е окей, нали, не ми пука толкова много с тия неща, нали си затворя очите за това нещо, обаче не съм сигурен дали трябва да си затваряш очите за тия неща, нито в бизнеса, нито в живота, защото има дребните неща обръщат каруцата. И така, какво случва, когато си прекалено ентусиазиран? Когато си прекалено ентусиазиран, ти някакси, може би, толкова много се насочваш към целта, която преследваш, че забравяш да видиш как ще стигнеш точно до там. Забравяш да разиграеш всичките възможни сценарии, които могат да се случат по пътя ти към конкретната цел. И най-вече забравяш да мислиш, забравяш да гледаш фактите. И това, което се случва, е, че нали, много често... Не много честно казвам, в част от случаите ще успееш да се измъкнеш, нали? Ако направиш такова нещо, нали, всичко ще се случи както трябва. Но в малка част от случаите, или може би не в чак толкова малка, нали, зависи от ситуацията, ще бъдеш доста прецакан, когато такова, защото не си видял достатъчно добре фактите. И нещо, което, върху което аз винаги разсъждавам, когато започвам някакъв нов бизнес или нещо в рамките на бизнес или дори връзка, която започвам или някакви отношения с друг човек, би си казал, мога ли да живея с даунсайда, т.е. с най-лошото, което мога да се случи. Това съм го казвал в друго видео и държа на него и смятам, че много хора биха така доста намалили грешките си, ако реално спазват това правило. Мога ли да живея с лошите страни на това нещо? Мога ли да живея с лошите страни на този човек, които са нали, тия на базата на това, което съм видял до сега? А не да се затварям очите. Виждам лошите страни и си казвам, мога ли да живея с лошите страни на този човек? Когато тръгвам в някаква бизнес, например бизнес партньорство или нещо такова, общо взето преценявам човека на базата на това, което имам и никога не си позволявам, защото съм... Не никога, разбира се, съм си го позволявал, смисъл, какво се правя тук на някакъв, който не прави грешки. Просто гледам да видя човека обективно, а не да съм супер ентусиазиран за бизнес идеята, защото примерно е много яка и така нататък, съм супер ентусиазиран за бизнес идеята и изобщо да забравя, нали, че реално трябва да преценявам обективно човека срещу себе си. И в общи линии гледам да не оставям ентусиазма да ме заслепи и смятам, че много грешки и много хора са се прецакали именно заради ентусиазма, защото той замъглява някакси мозъка ти и не можеш да мислиш толкова трезво, колкото трябва да мислиш, когато си в бизнес или когато влизаш във връзка, защото това са важни решения за живота и, нали, както съм казал на един път, ако се провалиш доста пъти, обикновено може да не можеш да се измъкнеш, така че нека не възхваляваме провала прекалено много. Така че да, смисъл, за да не разтягам повече лукуми, защото мисля, че разтегнах доста лукуми в този клип. Когато сте много ентусиазирани, замислете се дали виждате всичко, дали сте разсъждали върху всички възможни хипотези, които могат да случат, дали ентусиазъм по някакъв начин не ви замъглява
съзнанието, за да, нали, да ви представя едва ли не нещата, че са по-сигурни, отколкото реално са, или че са по-хубави, отколкото реално са. Това се отнася за хората, в смисъл за хората, с които правиш бизнес, за интимните отношения, за всичко, с което може да седиш. И запитай всички тия неща. И едно от най-важните неща, което отново ще го повторя, е: мога ли да живея с даунсайда? Мога ли да живея с нещата, които мога да се объркат? Ако тази бизнес идея се провали, аз окей съм с това. Ако то човек, примерно, с който съм решил да направя връзка, ако има някакви качества, които не ми харесват, аз окей съм, бих ли могъл да приема тия качества. И ако си окей и смяташ, че можеш да ги приемеш, тогава окей, давай. Обаче, ако смяташ, че не мога да ги приемеш, тогава трябва да прецениш доколко е възможно да се случат и на базата на това да решиш дали да продължиш. И така, ентусиазма може да бъде опасен и внимайте с него в общи линии. Много грешки са направени от ентусиазъм. И между другото, скоро, да, сега сетих Кит Кънингам в едно от предишните ми видеа, което се казва как да се казва 100 милиона от жената. Именно този предприемач казва, има много екцитат за ентусиазъм, такъв беше: всички големи грешки в бизнеса са направени от прекалено много ентусиазъм. Това е негов цитат и всъщност той цитат ме вдъхнови едва ли не да направя това видео, освен разсъжденията ми по темата. И да, и накрая забравих да го кажа в началото на видеото, но поне го казвам тук. Така че да, това беше за днешното видео. Ако ви е харесало, палец нагоре, коментар, чета всички коментари, така че всеки вторник отделям един час да чета коментари и писма, които ми пишете, така че, нали, пишете ми, ако искате. И другото, което иска да ви кажа, е да споделите този клип. Така че, хайде и ще се видим в следващия клип.